Здравейте, и на гости ни вече е Ивет, която приключи своите участия. Доволна ли си? Да. Доволна си. Направи колко сполучливи опита? 4. 4 от 6. Доста по-добро от предното. Емоциите вече са на ниво. Да. Не си се разтреперила? Трепера се. Ти си участвал и преди на Витоша Weightlifting Championship. Да, на всичките. На всичките. И сега това е петото, значи 5 от 5. Кое ти беше най-доброто представяне от 5-те? Мисля, че първото. Първото. Да. Там колко ти беше резултата? Помня, че изхвърлих 70, за изтласкването нямам спомен, но Синклера ми беше по-висок от сега. По-висок от сега. С колко? Да. И с 4-5 точки. Значи ти почти си го догонила. А и сега, доколкото видях, се беше претегляла към 60 кг, което до сега дигала ли се на този бодивейт? За първ път дигам на толкова ниско лично тегло. Вау. И почти си догони старите резултати. Да. Има още какво да се желая, разбира се. Доста. Максимално изхвърляне, което си правила извън залата или на състезание друго? В тренировъчната зала 75, на състезание 70. А за тласкане? Изтласкване днес си направих личния персонал бест на изтласкването 8-1. На състезание Повече няма. Нищо. И пробва 8-4, между другото. Следващия път. Ще те видим ли на 6-то издание или ще има почивка? За сега плана е да се видим отново. Супер. Обещаваш? Мерси, че беше на гости и късмет за следващото състезание.